фляка, флюко, флюко, дами и господа, виждате колко съм невеж, обаче съм бил толкова пъти на хаос парти, да ви кажа. Сега ми следва среща с един от най-нашумелите диджей в момента в света. И наистина ви казвам, съм бил на много хаос партита и имам много спомени. И два пъти ви излагах. Не съм бил на хаос партита и нямам никакви спомени, обаче такъв е живота. Следващата ми среща ще бъде много запомняща се, дами и господа, с човека, който сигурно има пришки на ръцете от скречове. Диджей Топик. I'm just right here dancing around to the rhythm that you play when you're breaking my heart. You know that I can't get you out of the system. Yeah, right from the start, you play with my heart. I'll be singing la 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 la. You're breaking me la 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 la. You're breaking me la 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 la. You're breaking me la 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 la. Bias, Gaxi. Здравей, чувствам се страхотно, ти как си? Много добре. Благодаря ти, че ставаш част от шоуто. Радвам се, че ще можем да си поговорим за теб и за един от най-големите ти хитове – Breaking Me. Песента е номер 2 в България и номер 1 в класацията на приложението Shazam за България. Та въпросът ми е, кой те щупи, човече? Кой? О, не, историята не е лична. Просто отидохме в студиото и... Аз не съм депресивен тип човек, но тъжната музика ми харесва и се заговорих с композиторите и си казахме, я да направим нещо тъжно. Така се роди песента. Има ли формула за правене на хитове? Не. За съжаление, формули няма. Никога не знаеш какво ще се случи с песента, която правиш. Значи, когато това се случи, когато се появи хит като Breaking Me с милиони гледания, какво си казваш? О, Боже, трябва да повторя това. Или пък се впускаш в търсене на нещо ново. Много добър въпрос. Всъщност, в момента съм точно в тази фаза. С хората около мен се чудим какво да направим. Дали да опитаме да създадем нещо като Breaking Me или да пробваме с нещо ново. Винаги е трудно. Съвсем скоро излиза нов мой сингъл. Не съвсем скоро, през август или септември. И звученето му не е много близко до това на Breaking Me и ми е интересно как ще се приеме. Да поговорим малко за артистичното ти име. Топик, което идва от фамилията ти, която пък е хърватска и се произнася като Топич, нали така? Да, точно така. А знаеш ли какво значи пич на български? Не. Нещо хубаво е, не се тревожи. Значи dude. Като в dude, what's up? Пич, какво става? А, супер. Значи си от Хърватия. Аз обаче искам да те питам нещо друго. За партито, което направи скоро. Нещо като автокин, с колите и всичко, но вместо филм имаше DJ парти. Да, беше като драйв-ин фестивал. Сещаш се, онези кина, на които отиваш с автомобила си и гледаш филма от него. Партито беше точно такова, но публиката не гледаше филм, а слушаше моя диджей сет. Колеги, моля ви, пуснете видео от събитието и след това ще си поговорим за него. Like the way you move into the drum. Звучи като да е било страшно диво парти. Къде да. Беше? Беше в клуб Индекс. На около един час от Кьолн в Западна Германия. Клуб с огромен паркинг. И там всяка седмица правят такива партита. Само че сега вместо хората да са така, те са мик, мик, мик. Да, точно така. Макар че някои от тях бяха със свалени прозорци и можех да ги чуя, имаше някакво очарование. Това ли е най-странното място, на което си имал сет, или си бил и на по-странни? Определено това е най-странното. Говорейки за най-яките странни и готини места, кое е най-далечното място, където си имал концерт? Не
Най-далечното място бяха Щатите. Там бях с Ели Брук. Тя е бивш член на групата Fifth Harmony. Там изнесохме няколко концерта. Даже едно от местата също може да се приеме за странно. Свирихме в училище в Далас и беше супер. Правиш музика откакто си на 16, нали? Да. И започваш от YouTube. Да, първо започнах да качвам музиката си там. И ето те сега, в прайм тайма на Българска национална телевизия. А би ли разказал някоя луда случка от твой концерт? Знам, че има хора, които отиват при диджея и му казват: «Ей, пич, айде да пуснеш нещо на Bomb Funk MC, например Freestyler». О, да, често има странни моменти. Като, например, да ме карат да пускам Britney Spears или нещо подобно. Какво им отговаряш? Просто им казвам: «Не, съжалявам, днес няма как. Елате, когато в клуба има 90-тарско парти». Но веднъж имах концерт в нещо като голяма шатра и беше страшно шантаво, защото хората направо пошторяха в един момент и започнаха да се катерят към покрива. Наложи се да ги помоля да слязат, но тогава и други започнаха да се катерят. Беше много опасно. Шатрата беше много висока, хората пияни. Вероятно са били и напушени. Да. Много вероятно. Никой не можеше да ги спре, дори охраната. Бяха подивели и се наложи да спра сета, докато се успокоят. А сега с коронавируса как изглежда лятото ти? Имаш ли някакви планирани събития, не само с публика от хора в колите им, ами истински музикални партита, както преди? Все още не. Чакаме да дойде времето, в което ще можем да свирим отново. Но преди няколко дни с мен се свързаха от Booking агенция в Австралия и ми казаха, че там и в Нова Зеландия клубовете вече започват да работят. В Нова Зеландия още тази седмица падат всички ограничения, а в Австралия съвсем скоро. Значи, ако отидеш в Нова Зеландия, това ще е новото най-далечно място, на което си имал концерт. Да, наистина. Тобайас, много ти благодаря. Надявам се скоро да те видя тук в България. Пожелавам ти всичко най-добро и довиждане. И аз ти благодаря и се надявам да се видим съвсем скоро в България. Чао! Дами и господа, това беше всичко от мен за днес. Добре, понеделникът го отметахме. До уикенда не остана. Не мога повече. А сега е време за новината, която няма да чуете никъде другаде. С оглед на епидемиологичната обстановка, това е най-трудната дума в света, в страната групата на Фънки Черно Фередже ще бъде преименувана на Бяла маска. Песента Ракийчице обаче си остава такава с цел дезинфекция. Гледайте ни и утре, когато ще отпразнуваме рождения ден на Бойка Велкова заедно с колежката и актрисата Параскева Джугелова, а после ще се качим на гребена на вълната с сърфиста Александър Бачев. Казвам ви да се обичате, подкрепите се и не се дезинфекцирайте с ракия в 7:30 сутринта в тролея. Моля ви, спрете. Чао!